Ебаят мача. Ехе! И че са, бе? Добро. Зафутим, брат. Сега сериозно вече. Искам, браво. Браво. Извиняй. Найс. Кой има? Не, Не, казвайте, ако връщате. Какво правите, бе? Не викай, бе. Кой извика така? Не знам. Някой мъж. От сега има. Без шанс. Добре, ти си направи. Следващия път ще директно. Не, Брат, това ще много къде... твърнете се мен на кръга, Брат, ето и го спомням. Какво? Върни, ако искаш да ще. Кой е момче? Браво. Браво. Гол! И... Еле! Ще пусне пак направи. Да, не излизай. Да. Е там гора да е. Стигаш. Добре. Добре. Би. Би направо. Добре, пас. Това не е играта, Връщаме. Спокойно, ще. Браво, това не е Цак. Добре. Само така се вижда. Браво. Добре. Да, той. Няма. Добре, така. Не толкова по въздух, че са високи. Нямам къде, човек. Браво, вратаря. Ай, са контра. Не, виж ти. Няма първия път. Пропусна пак. Ото пазар. Браво. Не, защо на него оти топката? Ще пусна. Врочо. Ай, Мише! Нищо. Добре. На кой? Кажете ми. Горе ляво по крилото, ако можеш. Дясно става. Ето. Затвора се. Ако искаш върни. Затова връщам, защото аз само да се справя. Не съм Неймар все пак. Ей. И Меси. Браво, Мише. То къде Кой е ще, бе? И ти как са тия силни гоя, бе? Това ти казвам, като го наричаш пат. Хично болен си. Добре, браво. Силна беше, иначе. Хубаво да. Знаеш, че ще опусна на него. Казвам го на пресото на Мусман.
Well, this is a brilliant strike. Я не знам писал. Hit it with so much power. The keeper had no chance. Fantastic finish. Блядь. So back underway. 3-1 the score. Скажи, вали. Първа. Нищо добре. Още трябваше нещо чисто. Excellent ball over the top. Найс. Брат, защо взе да фаща? Брат, не трябваше да излизаш. Не трябваше да... Блядь, спокойно. Well, you've got to say an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know. Ishikawa. Не, брат, какво ми за ти играчи, брат? Много мрази да ми забие играчи. Кой ти му пет, брат? Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper. There's no stopping that. What a great finish. Аз ще го добавя на това, брат. Не туди. So a Поне corner вратарата не here. мърда толкова, колкото мърдаха и Окей, окей. Now sending it in. Гол. This is attacking football. And Жестяк. Ну, за. Това са форбелко. Барса и Байерн Мюнхен. Не го иска да ме ръководство вече. Как да иска, човек, не виждаш, че има двама ма пазят. Добре. well, we're almost at the halfway stage and they're not taking full advantage. Now he has his hat trick. A special moment for him. Това ти е прикол. Well, here it is again. It goes past his mark Ето so е, че easily with just drop of the shoulder. Бразилия. He decides to go for power. Serene, emphatic. Просто задържаме малко повече топката, не бързаме толкова. Задържате малко повече. Правилно си Малко казал. повече. Малко повече задържаме просто. Без вратар. Бутна да си бъде. And fed back to the goalkeeper. Къде ми влиза? Lefebvre. Така. Просто повече задържаме. Ето. Това. An. Къде съм отихо? Къде съм отихо? Къде съм? Как му бут? Так. Well, credit to him for the challenge and a throw-in conceded. Under a fair bit of pressure. In a decent Bravo. position now. Браво. Браво. Центрирано пропускаш. Чарен. Черен. Чарен. Добре, добре. Поне да беше на играч, няма ботка. Ето. And he whips it in. No nonsense clearance. Много са. We'll have just one additional minute. И побирам, аз съм след пак. Аз съм Аз съм си лев бак. Good run. Ето виж, аз съм си лев бак. Defending. Massive Ай, finish. просто се върна. And there it is. Добре, с един червен картон. Да вкараме, брат. Айде, фли. Брати, реално, бе, си умре. 20 години слушам само. Шест гола, ако ми върнем, не каме положение, ще бъде перфектно. Well, they got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us. Really good attacking play. Well, danger averted thanks to his teammate. Върни на вратаря направо, върни му, върни. Но това към вратара, брат. Няма значение. Па, стигна. Принципно, дръжче към врата. Да не стане гаф. Angel. Те се беше Да, бе. играва. Как се известни коста? Те на карта. Те искат да ги такова, да ги пресираме и после да нямаме играча за назад. То нека ги пресираме атаката и оставяме дефендерите. Браво.
пусни. Върни го, върни. Браво. Браво. Добър пас. Там, добре. Не виждал тъча глупа бот. Teammates available. Браво. Credit to the defending. Дол тъча глупа бот. They couldn't quite muster a real threat. Браво, така. Браво. От ясно. Нищо. Но сам я. Аз съм закрит, така че не да има. Добре, ето съм открит, може да сме. Закрит. Аз на кой се опитах? Possession lost there. Could be Отзад. dangerous. Добре, така може. Центрира му. Нищо остави. Over the touchline for a throw in. Пуши. Чакай. Добре. And teammates around him. Вътре. Crossed into the penalty Добре. area. Те го избутаха, но че трябва да доста. Might be. Ей! And did. Ма ти ли как будат като цигане върнати към? Пара я бия, мой бия. Бро. Имаш? Е така. Oh, he's gone for goal. И... Well, he couldn't quite hit the Много далече target, бил. Stuart. Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper. Angel. Perfect tackle. Advantage coming into play. Дай. And rightly so. Oh, nice ball. Не стига. Danger averted. Тук. Can they hit on Имаш the малко. break? Не. Possession changing hands. This could be troublesome. And up for grabs off the keeper. Really sound defending. Браво. And winning it back. Аре, да цъкам за нас. Найс. Май трябва да се играят два мача, ако е полуфинал. И аз така мисля. Отзад. Добре. Брат! Goalkeeper. Parker. Влизам. Какво стане? Не вика, че ще подаде с футбол. Good tackle. It'll be a throw. Oh, foul play, says the referee. Като кошарта. Това е. I think most defenders Така expect to Червено be ми държи. halting an attack in that fashion. Някой да дойде на другата града. Може. Не се. Ние не можем, май. Да, това е в лигата. Ние това е къпа, не можем. Така ще накрая ще найдем служебен. He'll have a go here. Free kick in the box. The goalkeeper. Не мога по-напред. Nicely cut out. Beautiful pass. We can get more details on that injury situation from our man pitch side, Jeff Shreves. Jeff, Down here, it looks Добре, Какво става, бе? кой звезда? top of his elbow. Това бях аз, ама аз спрях да го върна натам. That's why, Още of пред course, него, ако defence are so concerned. cheers, Jeff. And the danger's still on. тук пусне. Да. And playing it through. Браво. Това е добро разпочване.
Ние сме в семифинале, не? Да. Да. На финал. Значи два мача трябва по принцип. Пишем това си правила. Ляво. 1 на 7, вкараме. Сега ако свърши 2 на Шанс от караме или 3 на 7. 6 гола, вече. Те няма как да знаят колко матча се играят, тъй че... Накалат. Well, nearly there. This game almost over. And looking at the fans, Stuart, they appear to me to be wanting a bit gutted. Oh, can he finish it, Derek? Oh, not to be! Stopping a certain goal. Брат, за какво става така ми интересно? And now it's up to the referee in terms of what to do next. Брат, имам още 2 червени. Аз си центрирам. Не, да. Опа. Ще я пусна малко по-в центъра. Well, play stopped. Бах ти женица тия. Верно. Well, he's certainly not alone. Но не представя. Не мога. Но... Goal after another, and it speaks to the quality of the performance. Well, let's look at this again. To pick out this pass shows wonderful vision. It's